Microsoft потвърди, че Сатя Надела е новият главен изпълнителен директор. Той е бивш отговорник на Cloud и Enterprise отделите на фирмата и никога не е бил начело на голяма компания. Едва ли точно той трябваше да замени Стив Балмър начело на компания, която се превърна в смесица от продукти и услуги. Нелека задача, така че откъде да започна с това, което някои наричат най-лошата работа на света. Вие току-що бяхте поставен начело на Microsoft. Добре дошли, най-вероятно той това е чул. Сядате, събирате мислите си и поглеждате нервно към списъка с задачи, който може да се събере в томове хартия. Microsoft в момента прилича много на националния отбор по футбол на Англия. Застаряващи звезди, които се опитват да поддържат магията, и новоизгряващи звезди, които все още нямат опит и не са успели да развият пълния си потенциал. Като за начало, най-разпространената операционна система едно време днес се изправя пред сериозни предизвикателства. Конкуренцията, в много случаи преимуществата на Apple са безспорен факт. Реално единствената причина, поради която Windows все още се държи и продължава с завидните си продажби, е цената. Ако macOS системата, както и хардуера, се продаваха 3 пъти по-евтино, Microsoft чувствително щеше да гълта все повече вода в бързите на останалите конкуренти. Разбира се, днес, за щастие, операционната система не е толкова недружелюбна, както преди 10 години, а все по-лесната и съвместимост с други услуги и устройства все пак е някакъв спасителен пояс за този отдел на компанията. Не е за подценяване и мобилният ОС, както и конзолите, на които Microsoft започна все повече да залага, както и клауд технологиите, зад които стои нескритата идея да застанат начело на хранителната верига в бъдещето на широкия, непредвидим киберкосмос. Брандът несъмнено е нарицателно в доста широка гама от услуги и продукти, но дали човек без опит ще се умее да се задържи на гребена на вълната, имайки предвид все по-напиращите технологични компании, които тепърва стартират, но създават продукти, които привличат вниманието на големите риби и стават хит в рамките само дори на няколко седмици. Microsoft има славата на непоколебим майстор на копирането и интегрирането на собствени версии на всичко модно и полезно, което се появи на пазара. Но в последните няколко години, особено и след бумът на мобилните комуникации, езерото някак си се препълни с риба, която плаче да бъде изпържена и предоставена в интерактивно блюдо на ненаситния потребител. А те, потребителите, днес са всеядни, неуморни, дори и иновативни, имайки предвид възможността сами да създават вече собствени продукти в съответствие с собствените си нужди. Не случайно и те компаниите виждат бъдещето точно в това – да дадеш възможността на домашния потребител да твори програмите, които са му нужни, отколкото да го караш да свикне с твои нововъведения, които се предлагат и от конкуренцията. Нещо като да отидеш на ресторант и да имаш право сам да си изготвиш храната. Не на последно място и общата визия и лекотата, предлагана от Microsoft платформата, която след XP започна все повече реално да дразни масовия потребител, отколкото да прави живота му по-лек. А за 8-та версия на Windows дори е излишно и да се говори. Толкова различна и очевадно ограничаваща бързината на работа, с хиляди малки допълнения, които много повече приличат на гювеч, отколкото на изискано ястие. Голяма част от световните коментатори прогнозират, че Надела няма да е достатъчен сам на този пост. Разбира се, Бил Гейтс няма да изчезне от полезрението веднага. Той ще остане духовен водач и неформален лидер на компанията, давайки безценни съвети и насоки на екипите по новите разработки, но липсата на свежа и опитна кръв в редиците на Microsoft ще започне да се усеща все повече не само в рамките на година-две, а и занапред. Жизнено важно място за поддържане на нивото на компанията ще имат идеите и покупките на новото ръководство, което трябва да се бори сред водопада на не само американските компании, но и на азиатските си конкуренти, които не винаги са в официалните статистики. Но все пак те представляват една немалка част от местното население, защото той ги предпочита именно заради близостта си с тях. И когато това е население с размерите на Китай или Индия, неминуемо разликата в края на месеца започва да бие на очи. Със сигурност, компанията ще продължи да диктува модата и да оставя отпечатък върху технологиите в глобален мащаб. Но летвата е високо и все повече продължава да се качва.